А политическо противопоставяне помрачи за кратко празника в Кърджали. Оказа се, че за първи път там днес хвърляха два кръста за Йорданов ден. Защо се стигна до този прецедент? Димитър Иванов с подробностите сега, Митко. Здравейте от брега на Арда, чието води днес бяха осветени с хвърлянето на кръста в нея от пловдивския митрополит Николай. За щастие на миряните до истински раздор и нарушение на канона не се стигна, след като втората церемония се размина само с възстановяване на празника мъжки водици, тъй като не беше хвърлен кръст втори път. Виждате обаче и в момента в небето над Кърджали има балон, който беше осигурен вместо втората церемония, за да може хората от града да се качат на него, макар и на ниска височина. А иначе, първият път, истинското хвърляне на кръста днес се случи в манастирския комплекс Свети Йоан Претеча. Там имаше и второ хвърляне на кръста в басейн с топла вода за най-малките, които също да участват в този ритуал. Честит празник, обявление! Честит Йорданов ден! На много я и блага е лета! Амин! Днес е празник, Богоявление. Искам използвам случая да поздравя всички с този чудесен, хубав християнски празник. И днес да бъдем смирени, да бъдем мъдри, да бъдем разумни. И Кърджали ще покаже своя разум. Кърджали ще покаже, че е един. Кърджали ще покаже, че спазва църковните канони. А колкото до това дали се разразила война в Кърджали, не, война нямаше. Имаше просто словесни престрелки. Аз лично правих призив към всички православни християни, те да погледнат сърцата си и да преценят къде в кое шествие ще участва това възглавено от негово високо преосвещенство пловдивския митрополит Николай или от алтернативното шествие, организирано от господин кмета. Има още малко време, всички, които желаят да дойдат и да се качат на балона. Честит празник на всички празнуващи! Димитър Иванов, пряко от Кърджали.